Така като погледнете сега възраст, така и така. Все моите сестри, като пееха песни между на зелен. Бега с ученици. Всички хубаво стопни, той долу. И като ме женеха за него, не искам да ме жените за топ панталон, където не може да се дигне. И натам слагат с време ходиш така. И като кажат ми това се зле, и жените, когато не се прави кръж, и аз Свети Георги имаме надолу, имаме цялото обградено с различни параклиси. И това е черпичка тук. Колко много тук са два на тази черпа. Ето всички причини виждаме. А черката да беше отворена, щяхме да влезем много в черката. Черката на 2 етажа изключена сигурно. Над вечер може да отворят, ама. Но на 2 етажа. Долу за жените, не горе за жените, долу за мъжете. Да, много хубава черка. До вечера, ако няма да отворим. Иванката нас свършила някаква и тя почива. Тя беше много спокойна. Личила както. Ето ви, видите там запали същичка. Всичките ли да ги запалим? Не. Иди там от към главичката. И дали можеш да влезеш там. Как да направим? Това има и вятър. То и вятър има да го се види. Тук на ъгълчето да запалиш. А тук да не запалиш. Докато идиш до свеща, трябва да държиш пламъка така свеща. Не можеш. Още дете така. Леко другата да не се запали. Остави в къщичката. Леко като влизах и имаше запали. Да там колите въжи. Виж ляски, колко много високи хращите. Не виждам по-горе. Се видим. Не го гледа. По тази пътека там се зададеше бабата ми Галина, от черката насам. Тя ще ви кажа точно къде се гледа нашата нива и ние като видим, че тя пристига, на обяд носи вече обяд. И се радваме, че вече обяд. Ама вашата майка готви ли работите? Ние бяхме пече щерки, нали? И ние купаем тютюните. Тя вкъщи ще умеси хляб, ще изпере, ще сготви и на обяд ни донасяше обяд. И като видихме тук, че на обяд идва, и се радвате. Радваме, че пристига. Тя сутрин ще отварим млекото, ще го подхване и точно на обяд се подхваща вече млекото. И киселото млеко подхванато, носи го с една бутилка специална вноса за това и гледаме как се бутилката пристига винаги. Спомен. Ама почивате си, после поспивате на си. обяд си почиваме. И пак почвате. И почваме после пак. Как сме купали по цял ден. Купаеш и песни пееш. Песни сме пяли. Толкова ли големи полета сте имали декари? Сега ще ти кажа. Около 30 декара сме имали земя тук. Колко? 30. Ама на различни местности. Все пак е много. Тук сме имали най-голямата 4 декара земя беше. Билизма се казваше, което тази круша беше в мрежата, шотата круша. Тази нива ни беше най-голямата нива. И по 2-3 дена тук сме работили, докато другите по 1 декар и половина за един ден сме го правили. Тук всичко е ляски, колко много ляски. Тук какви ниви беха, какво нещо се раждаше тук. Всичко е запасено. Местността, където там последните години залесихме борови гори. Държавата отпускаше разход и ние като ученици сме посадили бор. Тя са на кой знае каква борова гора голяма. Къде е това? Нагоре е още 1 час път. С кола се ходи до там. Брат ми е ходил преди няколко дни там с приятели. Ходили са, ходили всички местности, къде сме работили наши местности. Обходил. Ливада имахме там и ливадата, видял всичко видео. И стигнали там обядвали. Вече стане градинки. Видите се къде се самоделен с това.
Те така на разходка филма се разходна. Я сега ще го питам. Дечица, вие на кого сте? Ние сме на Сапотанови. На кмета? Не. На Верка и Милчо. На Верка и Милчо. А къде живеете? Чакайте, аз да я направя. Благой брат, сега сте дошли тук. Сте с магаренцето. Много хубаво магаренце. На кого е? На баба Иванка. На бабата Иванка е магар. Виж какво хубаво. Айде. Марко. Айде, Марко. Айде, тръгвай, Марко. На разходката с нея. Айде, бе. Инат магар ще си върви. Айде. По топето. Една пръска по него. И тогава ще върви. Например, аз се прикинам по дойде кинери да са реместо. Айде, бе. Ike, bе. Сори. Да, бе, тук да си капнем. Ние не знаем, че такова, че тук има така местенце за сядане. Тук ще да си обядваме. И надолу, нагоре. Студена водичка. Отбичката студена вода и дебела сянка. Този Топола не е от тогава, колко годишна тази Топола? Аз съм, да. Тук винаги сме отсядали по Тополата. Да почивате. Не, сигурно си толкова. Годишна може би. Не е жадно. Годишна сигурно е. Айде да тръгваме, че имаме още много места. Колко часа? Зелен бок. Какво викаш? Да стигнат две пръчета, ще се наберем зелен боком, няма турбичка. Как ще наберем това? Голяма работа. Не, така ще наберем. И тази пътека може да излезем, но тази пътека тук, чекай да. Тук има една позната мадре тук. Отворим този върт. Има цветя, И цветя има. Сигурно тук си живее тази Милка. Да видите. Старото училище. На ъгъла тук долния етаж, тази стаичка. Много си хубаво помня там. Четвърти клас съм читала. Колко деца беше в клас? Колко деца беше? По 23 имаше. Да. Имаше. Да. И си помня една песен учител. От тук, от тази стаичка, с Топойна чучулига над полето се издига. Той тази песен тук съм е научила и се помня цял живот. И той също това ми го разказа. На мати да го казвам за пръстите. Кой пръст как се казва и това също той ми това. С тази година е запознавам нас. Да краде, нали? Палец, показалец, от него го знам това нещо. Палец, показалец, среден, безимен, малки. Палец се казал, айде да дадем. Показалец казал, няма какво. Този казал, хляб и сол. А други казал, айде да крадем. Аз ще кажа на... Малки, аз ще ви кажа. И те събрали се 4 на тези пръста. Пилюко, защото манипулирано. И това се казва малкия пръст. От дедо ми и баб ми също. И това се казва малкия пръст. И сега Марти някой път, аз съм го няколко пъти казал и ми, ай бабо, кажи за палеца. На здраве, момчета! Да ви е сладко!